Какъв е планът ти, полубоже? Просто хващаме я и я връщаме. И не забравяйте, че е заразна. Не дей да я пипаш. Пусни ме! Нахална! Кашкавале, мерглаво! Пуснете ме в този час! Защо говори като пират? Тя е на 400 години! Какво беше това? Гобленът. Магията му явно я е поудърпала. Удърпана? Тя е ходеща коледна елха. Аха! Ти си духът на Людо. Как се казваш? Стой! Празноглав гол охлюв. О, значи си чувала за мен. Стой там, глупчо! Не се приближавай! Няма страшно. Еварините са проклети вовеки веков. Гледайте още от Хрониките на Евермур по Disney Channel.